Той не се плаши от коронавирус. Повече го притеснява картел при горивата и похарчените милиарди за изтребители. Забогатял е още повече през последните две години. Но отрича да е свързано с участието му в политиката. Госта ми тази седмица търгува с лекарства и бензин и е заместник-председател на Народното събрание. Представям ви Веселин Марешки. От сряда вечерта света вече е в състояние на пандемия по отношение на коронавируса. Хората са в паника, вие печелите. Затова ви и поканих. Като цяло всички от индустрията печелят и не само те, но ако говорим за бизнеса ми, не съм играч, който е на ударите. Искам да се развивам бавно и постепенно и това всъщност ми е помогнало да създам стабилен бизнес, който да не се влияе от това дали има коронавирус или не, а просто си работя постоянно. Трябва да признаете, че сега бизнеса върви по-добре. По принцип да, има в момента ръст на оборотите и това е нормално и при грипни епидемии, и при всякаква такава епидемия. Потривате ръце? Не, аз не, това ви казах, аз не съм човек, който се радва на ударите и съм ги отбягвал, защото те са еднократни, днеска ги има, утре ги няма. То винаги има и някаква такава скрито, което се говори между хората, че едва ли не някой ги пуска тези вируси, преди това има подготвени лекарства и може и да има някаква доза истина в това. Впрочем, като казвате това, се подсещам да сте ходил в края на миналата година в Китай? Не, в Китай скоро не съм ходил. Може би последните 2-3 години. Премиера на поредно извънредно заседание каза, че едва ли ще намерим този гад, дето е пуснал вируса. Но като се има предвид, че вие сте от хората пряко печеливши от тази ситуация, да не би нещо да имате връзка с гадовете, които издирваме. Аз съм от добрите. Аз съм от добрите и по-скоро помагам на хората да спечелят от или да преодолеят по-лесно битките с гадовете. Като заместник-председател на Народното събрание, как оценявате това? Журналистите бяха изолирани от депутатите. Какво да си мислим, че ние сме потенциално носители медиите на коронавирус или обратното, че вие сте такива? Не, вижте, по принцип не участвах на този председателски съвет. Ако бях участвал, щях да бъда против. Хората в Народното събрание са толкова много, че журналистите нямаше да допринесат с нещо повече да се влуши средата. А информираността на гражданите според нас е по-важна. А защо не повдигнате тази тема? Още повече, че опозицията нарече това запушване на устата на медиите, опит да се повлияе на свободата на словото в негативен план? Не, по-скоро наистина има паника и лошото е, когато се вземат решения, които са плод на паника. Атаки, решенията всъщност са панически. Тогава стават такива грешки. Ние от Воля считаме, че това е грешка и мисля, че... Ще предложите ли отмяна? Ами по принцип, да. Поемате такъв ангажимент? Да, абсолютно, да. Вие паникьосан ли сте? Не, аз лично не съм и искам и да посъветвам хората. Така или иначе, според мен, аз съм така доста силно вярващ и според мен всичко в живота ни е предопределено и ако е предопределено да се разболеем от коронавирус, няма да ни падне тухо на главата, така че съветвам и хората да вземат мерки, но да не се поддават на паника, защото тя до нищо добро няма да доведе. А в този смисъл как оценявате действията на държавата? Има много сериозни критики в социалните мрежи, а и не само там, че този тип почти реалити формат на непрекъснато излъчване на брифинги, на съвещания, на живо, паникьосва хората. Практически, ако си пуснеш радио или телевизор, от сутринта до вечерта, с изключение на някой сериал, непрекъснато се говори за коронавирус. А случаите в България, благодарим на Бог, не са много. Според мен се преекспонира, но преди това трябва да кажем, че беше малко закъсняла реакцията. Не знам дали си спомните, че може би седмица или две
преди да тръгне този процес в България, нашата група поиска изслушването на министъра в връзка с случаи в Стара Загора, които въобще още нямаше, никой не говореше за това нещо. Тогава колегите, моите колеги много се обидиха, защото казват, те в парламента всички ни иронизираха, подсмихваха ни са и буквално на следващата седмица или последващата започна целият този... Тоест мерките са закъснели, казвате? Малко закъсняха и след това вече една седмица по-късно започнаха щабови и така нататък, но никой не се извини и да каже, вие бяхте прави, нали? Трябваше да вземем по-рано мерки. Ако по-рано бяха взети мерките, смятате ли, че нямаше да се стигне до първия смъртен случай, например, до това, че панически сега се търсят производители на предпазни облекла? Едва ли могат да се предотвратят смъртните случаи, но при всяко положение, когато имаш повече време за реакция, можеш да направиш много по-адекватна реакция и в много по-ранен етап тя да има и много по-голям ефект тази реакция. В тази ситуация вие повече политик или бизнесмен? Сега има и друга добра новина за вас. Срива на петрола на световните пазари. Защо още няма реакция в България и поевтиняване на горивата? Всички хора в България си мислят, и аз съм от тези хора всъщност, че има картел в България, но никой не може да го докаже. Вие бяхте подавал и такива сигнали, впрочем, и комисията каза, че такъв проблем няма. Няма такъв проблем, но самия факт, който вие коментирате, че няма реакция, всъщност реакция има, но в много малък брой обекти, които не могат да повлияят на целия пазар. В голямата маса, тези, които не са в картелни споразумения, при тях виждате, че цените не падат и това по принцип е странно, но е въпрос на избор на хората, в крайна сметка. Тоест, вие не очаквате при този сериозен спад на петрола у нас да има понижаване цените на горивата? Ако се задържи поне още месец, очаквам, че всички играчи ще вземат мерки и ще понижат цените на горивата, но според мен не в размера, в който всички ние очакваме. Направете прогноза. При днешните цени на петрола и на долара, така реални цени в бензиностанциите би трябвало да бъдат около 1,80-1,90 за дизела говоря. Да, сигурно не е незаконно, но когато петрола тръгне надолу, цените по бензиностанциите много бавно следват този тренд, а когато тръгне нагоре, реализират мигновено, даже от предния ден реагират. Имат информация, че... По-богат ли сте, откакто влязохте в политиката? Честно? Май да. Щом се замисляте? Ами, да, защото аз всъщност влязах в политиката едновременно с пускането на още един бизнес. Аз не съм нито крадец, нито пък чак такъв благотворител, че да работя на загуба. Аз печеля от тези бизнеси, така че определено последните една-две години бизнеса ми се развива много добре и в тази връзка съм забогатял допълнително. А дали няма връзка доброто развитие на бизнеса ви с това, че още опозиция все сте с ГЕРБ? Еми не, няма такава връзка. Първо, не сме все с ГЕРБ. Еми други... последния пример, вота на недоверие към правителството, пак спасихте кабинета. Не, няма такова нещо. Кабинет се спаси с техните гласове, ние не гласувахме въздържали се, но няма значение. То е ясно, че ние никога няма да успеем да преборим фалшивите новини за нас. Ако бях само като политик, реално съм загубил, защото аз губя доста време, което мога да използвам, за да печеля и да развивам други бизнеси, губя в обществена дейност, но аз съм достатъчно богат и мога да си го позволя и това е... Колко сте богат? Достатъчно богат съм, мога да си позволя всичко, което искам. И... Като казвате, че сте опозиция, моля ви в 5 изречения, критикувайте управлението, кажете къде са слабите му места, след като сте опозиция. Договорка с БСП, за да разпределят местата в Висшия съдебен съвет. Почваме от началото. Добре. За мен най-големия грях обаче е сделката с самолетите. Това са огромна сума. А Каракачанов? Не, тук Каракачанов е дребна... някакво гайчица, някаква дребна част от едно голямо защо нещо, което той не тая... няма влиянието да го направи. Защо е тая лична
чак на момент и злоба към Каракачанов. Так, може би, искахте да сте военен министър ли? Не, не, не. Аз министър никога не искам да бъда. Аз считам, че политиката се гради в парламента. Оттам се дават насоките. За съжаление, така сякаш видяхме, че някъде навънка се правят нещата и сме малко разочаровани. Но аз в изпълнителната власт никога няма да влизам. Нито в този парламент, нито когато и да е. Считам, че моето място е в парламента, ако хората решат и следващия мандат да ни дадат право друга да бъдем критика, там. Друга критика? Друга критика е горевата. Значи, аз мисля, че ако държавата и управляващите имат воля, могат да се справят с този проблем и още утре да няма картел и цените по бензиностанциите да бъдат нормални. И най-вероятно заради дългите пипала на октопода на картела в политиката, ние не сме в управлението на държавата и затова и хората продължават да страдат. Защо? А вие искахте да бъдете не, в управлението? Не, ние искахме да има. Видяхте колко бързо национализираха лотарията. Национализация ли наричате това? Ами долу-горе, в крайна сметка, удържавяване. Добре ден, но при положение, че приемаше такива размери и става въпрос за такива злоупотреби с неплащане на нужните такси на бюджета. Абсолютно логично е да бъде спряна въобще тази поквара, защото... Говорите като Валери Симеонов. Не, опазвам Бог, говоря като много професори, които сега слушах водния ден от университета, от Софийския университет, интелигентни хора, които... така казват това, което аз съм казал преди години, нали, че хазарта е една поквара и ние не можем да образуваме нашите хора, че те трябва да се надяват на случайността и търкайки билетчета могат да успеят, а трябва да ги образуваме, да им даваме възможност да имат професии и така да се трудят и да печелят. Така че ние считаме, че това въобще трябва да бъде спряно, а не просто да стане държавно. Какво ще се промени, ако утре рекламите по всички медии просто станат на държавната лотария? Нищо, хората ще продължават да търкат билетчета. А какво пречи същото нещо да се случи с бензиностанциите? Национализация? Не, държавата да изгради държавна верига от бензиностанции. Няма нужда, аз не искам да бъда в никакво правителство, просто да приема тази точка, да почнем да изграждат бензиностанции. Ето един парцел тук е перфектен за такова нещо. Ние го оглеждаме, между другото, като частници, но ни като частници не може да решаваме проблемите на държавата. Ние считаме, че както в хазарта, така и в горивата и всички българи го виждат, има проблем и държавата трябва да се намеси. И не знаем защо не се намесва. И това също не е огромната критика към... А защо не се намеса? Нямам представа. Според нас картела в горевата, не съществуващия, е много силен и има пуснал своя пепела на всички нива. Плаща на управлението. Си. Еми, нали, чухте какво става в хазарта? По 10 000 лева на ден, за да се случва това, което се случва. Да, обаче... Сигурно в горевата е същото. Да, просто обаче финансовия да министър по отношение на хазарта казва, плащано е на... Шефове на комисии по хазарта при мен не е плащано. За този сериозен картел, за който говорите, възможно ли е да има влияние на по-високо ниво? Не, аз не мисля, че е по-мощен от това, което се случва в хазарта, това, което излиза към днешна дата. И най-вероятно е нещо подобно, но очакваме някой с някой да се скара, да се сбият, за да има някаква реакция. Иначе хората ще продължават да се страдат. Минахме покрай президентството и се замислих, че ви интервюирах, когато бяхте кандидат за президент. Тогава казахте, че ще сте изненадата и ще сте българския Доналд Тръмп. Това не се случи. Съжалявате ли? Чак да не се случи, не е така, защото на президентските избори аз получих най-високия мажоритарен резултат, който някой някога е получавал в България. Да, но друг е на Дундуков 2, за това говоря. Еми, за тези фалшификации говорим и манипулации. А какво като е друг? Промени ли се нещо за хората в България? Нещо добро случи ли се, докато той е президент? Вижте колко висок рейтинг има. Не, това е рейтинг на институцията. Нали, като излезе от институцията, ще видим колко му е висок рейтинга. По-важното е какъв му е бил рейтинга преди да влезе в институцията. Тоест... Кой го е познавал преди това? Какво е направил преди това за хората? На кого е помогнал да живее по-добре? На коя част от икономиката е помогнал тя да се развива? Не може един човек, който е бил ръководител на каквото и да е звено, всъщност в случая той е бил на военно-въздушните сили, да ги е сринал,
по негово управление те да са сринати и той да излиза и да казва, аз съм голям професионалист и ще искам да... Не харесвате Румен Радев? Напротив, и Румен Радев, и Каракачанов много ги харесвам. Хора, които са успели да подлъжат, ай да не кажа да измамят, но да подлъжат хората, да гласуват за тях и след това всички да видят, че са излъгали. Тоест, харесвате измамници? Не, харесвам такива, които с никакви усилия са успели, не казвам измамници, това да подлъжат. Това честно играли? Не е честно, нали? Виждате, 300 лева пенсия няма, но хората са си министри и си управляват. От другата година ще има. От другата година, ами аз тогава да кажа 1000 лева пенсия и че ще бъде след 50 години. Или просто... Обаче... Това са рейтингите, неща, рейтингите показват, че въпреки усилията ви да го играете опозиция или да сте реална опозиция, социологията показва, че ще сте партия еднодневка, едномандатка. В следващия парламент няма да ви има. Няма такова нещо. Това е всъщност поредна фалшива новина, която се натрапва, но нали, наскоро имаше евроизбори. На евроизборите, когато гласуваха само около 2 милиона българи, т.е. най-твърдите електорати, ние получихме резултат 3,6%, което няма нищо общо с социологията от 1%, а между другото същите тези така внушения се правиха и тогава. 1% ще вземем на евроизборите, ние взехме 3,6%, което е достатъчно за влизане в българския парламент. Но много хора обясняват тези ваши резултати с това, че вие сте толкова богат и влиятелен в бизнеса си, че корпоративният вот и подпомагането, да не кажа, купуването на гласоподаватели ви гарантират присъствие в политическия живот. Ами всъщност проблема ми последните избори и сега в тези 3 години, за които нямам и европредставител и така социолозите продължават да не мачкат и да казват, нали, че пак сме на 1%, въпреки че наскоро имаше избори и показаха съвсем други резултати, е точно това, че не купуваме гласове. Ако ние бяхме купили дори един глас, ще се говори само за нас. Добре, но колко хора работят за вас? Около 4000 човека са пряко заети. Те със сигурност гласуват за вас. Семействата им. Не, убедена съм. Не, аз не ги познавам даже голяма част от хората, защото те са пръсъци в цялата страна. Да, но хората със сигурност имат своите притеснения, що се отнася до традицията на корпоративния вод в България, че бихте могъл да проверите това и да загубят работата си. Значи, ако правих това нещо, повярвайте ми, че щях да имам представител в Европарламента, но аз и няколко пъти го казах и пред други ваши колеги. Ако в крайна сметка такива са правилата на играта, аз съм достатъчно богат и също мога да го правя. И ако това нещо не бъде спряно, ние може би ще бъдем принудени да играем по същия начин на следващите избори. Има ли условия според вас за предсрочни избори? И утре да има избори, и преди една година да имаш избори, те ще да повторят този парламент и всички социолози го показват, като дават примерно една малка вероятност, евентуално така наречените костовисти да прескочите те. Но иначе парламента се преповтаря. Тогава за какво се харчат пари, за какво се правят такива ненужни упражнения. Хората не искат да чуват за БСП. БСП на вас ще бъде толкова пагубно за държавата. Вече сме почти до парламента. Моля ви сега в ефир да ми кажете, че ще направите дарение за болница Света София, например. Значи, абсолютно точно в ефир ще ви обявя, че ако министър-председателя или ресорният му министър ми се обадят и кажат, че те не могат да се справят, и очакват помощ, аз ще реагирам и ще направя необходимото, всичко необходимо да има в болницата. Защо не го направите, без да ви призовават? Защото аз не знам, че те не могат да се справят. Вие сега ми казвате, но аз даже не знам дали е така ситуацията там. Ако доктора, който е шефа на болницата, дори се обади да каже, държавата не се справя, министъра не се справя. Добре, кажете сега, аз съм готов да даря какво количество, ето, например? Не какво. Без ограничение ще направя всичко, което е необходимо, за да има всичко болницата. Ако какво всичко? Министър пред всичко. По тази тема, дезинфектанти, каквото им трябва, което не могат да се справи държавата. Предпазни облекла? От каквото имат нужда, аз ще им направя пълно дарение. Стига да ни, пак казвам, да обявят държавата, министър-председателя, министър. На извънредното заседание на съвета по сигурността се говори за тези три фирми, които по спешност денонощно шият костюми, които предпазни костюми, които шият маски. Тоест
имаме нужда. Аз го обявявам в ефир. Ако държавата в лицето на министър-председателя, министъра или шефа на болницата не могат да се справят, имат нужда, да ми се обадят, аз ще им помогна с което имат необходимост. До последно ще им реагирам много бързо. Сега отивате в парламента и няма да седнете на мястото на зам-председател? Не, няма да седна, докато на същия пост е колегата Валери Симеонов. Това е по-висок пост от вице-премиерския, който беше позорно изгонен. Ние не считаме, че парламента е трудово-възпитателно училище за провалени вице-премиери.